системата, че при накален път, който зареждаме системата малко за прицелата. Това с цел при изделването тези въжета да не минат при тези съобщата, да те преди тебе тези въжета да изкарат. Защо можеш? Да. Ще има отначало натягане, да не се прицелят. Аз ви вярвам. Трябва да закараме веднага на полното.